Маро и Баро. Лупат на тази камбана всеки половин и един час. След нея има слънчев часовник, лунен часовник, разположението на луната и електронен часовник. Табла, на която пише кога този Иван Павел II. Кога посещава папата Йоан Павел II Дубровник, за това е сложена тази табелка. Иван Павел II. Иван Павел II. Папа 2003 godine. 2003 година. On je bio iz Poljske. A do Vojtila. Да. А там е втория фонтан на Онуфри де ла Кава. Малкият фонтан на Онуфри де ла Кава. Vode nema jer restauriraju, trebaju tamo... Вода няма, за съжаление, на този фонтан, тъй като реставрация на канала. И сега да продължим. След